Най-любимото им е шесте да яде на Сарая. Не, мамо, на ангелчар погашни, че много е задушено, се намокриме малко. Най-любимото им. Това няма да се събличи, защото ще ти е тук те слам. Най-любимото им е шесте. И тя вика за ми шесте чака. Само тенис какъв нандя. Леле, Фатима, видео кирава тут окме. Много жека, направо умрехме. Умрехме, айде мамо, хаш ми шесте. Днеска ми шесте направих. Ева, кергиом тикете на ангиосом неве маратон ки стуна шунгян мадик. Мачи праман дебе, маймун шеберек. Мамун шибре. Айде, мам. Айде, мека тут след. Ох, леле, хава коротропче, со кергиан до Сарайо, мамо. Мелалие. Ой, да жара ме када. Мързиме да взема лъжици, затова така че и дам. Бързиме, много е топло хора, заточно не се диша. Айде да се намокриме малко, да ни олекне на тялото. Да не стане по-хладно, иначе ако е много топло, па направо нямам думи. Виж, леле, мамо, Сарайо! Сокергяндът, мамо! Сарайо, бебе! Дик сокергяндът, мамо, балични! Чакай, чакай, не бързай! Добре, приятели, лек да ви пожелавам да нахрана Сарай и да се мокриме малко, че не се диша в